Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес ще си поговорим за реакцията на НАТО на един инцидент. Нека го наречем условно и политкоректно инцидент. Руски дрон пада на румънска територия в делтата на река Дунав. Дунав е тази река, която на практика минава през, фигуративно казано, през цяла Европа и далеч не фигуративно казано, свързва Европа. Страните от Европейския съюз, комуникационна артерия основна и така нататък. Този дрон пада на румънска територия. Румънското министерство военно, първоначално Министерство на отбраната, първоначално отрича, после с много внимателни думи, много внимателно подбрани думи, съобщава и потвърждава факта, че руски дрон е паднал на румънска територия. Те казват, остатъци, отломки от руски дрон падат на румънска територия. Естествено, целта на руския дрон е да обстрелва намиращото се в близост украинско пристанище, буквално на няколко стотин метра. Границата минава по средата на реката в тази част от делтата на река Дунав. На няколко стотин метра, не знам дали не казах километра, на няколко стотин метра от място, където пада дрона, вече е румънска, където се намира пристанището украинското, е румънска територия. И този дрон пада там. Взривява се, бяха публикувани видеа и така нататък. НАТО предприе дипломатически действия да деескалира напрежението. Нещо подобно наблюдавахме, въпреки че там официалната версия, която се наложи, беше, че колатерал щети, т.е. образно казано приятелски огън, когато една ракета или две ракети паднаха на полска територия, на границата на Украина с Полша. Имаше три хипотези тогава. Руска ракета пада, причини смъртта на двама души, мисля. Украинска, която е преследвала руски цели, руски ракети изстреляни по Львов. Този инцидент се намира в близост до украинския град Львов или Львив. И третата версия, че това са просто украински заблудили се ракети. Можем да връщаме историята назад много, но вече приликите ще са много повече и може би основно ще се така свежат до разликите в подобни събития, когато в София, в България, край София, в Горна Баня, падна една натовска американска ракета тогава. Но това отново беше образно казано приятелски изстрел. Не приятелски огън, приятелски изстрел. Също интересен инцидент. Сигурен съм, че моят събеседник тази вечер има какво да каже по тази тема, ако разговора стигна до там, разбира се. Така или иначе, днес ще разговарям с Иван Иванов. Той е военен, бивш бордови инженер в 24-та авиобаза на летището в Крумово. Възпитаник е на Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски. Освен това, той е политически наблюдател и анализатор. И също така, с радост го казвам, колега в YouTube, потърсете неговия канал Иванов World, вижте го и се абонирайте за канала, ако още не сте го направили. По този начин ще помогнем и неговите анализи, коментари, мнения да стигат до по-широка аудитория, тъй като аз си правя труда да следя, признавам признавам греха си не съвсем редовно, но със сигурност, когато искам да се информирам за хода на военните действия, за някой важен аспект от войната на Русия срещу Украина, пускам и неговия канал. Така че потърсете го в YouTube Иванов World и се абонирайте за канала. Гледайте видеята, слагайте лайкове, да помогнем на този канал също така да стане популярен. Това е изключително важно в условията, в които се намираме на информационна, дезинформационна война. Във вчерашния епизод с експерта по национална сигурност, доцент Иванов, Милен Иванов, говорихме за тези информационно-психологически операции, които Русия провежда с перспектива, с хоризонт 50 години напред стратегически. А ние си мислим, че сме в началото едва ли не и всичко започна през 2014 година. Не. Даже не и през 2007, когато Путин произнася своята реч в Мюнхен, онази прословута. Много по-рано, през последните десетилетия на миналия век, най-рано. Не по-късно, по-скоро исках да кажа. Не по-късно. А всъщност целта да се инфилтрира Запада с агенти на влияние, с агенти в шпионския смисъл на думата, с хора, които се инфилтрират и завземат ключови позиции в обществено-политическата структура, структурата на властта на държавите от Запада,
е нещо, с което съветските и по-късно руски служби се занимават константно, периодично, не е ми систематично, без прекъсване, с завидни усилия го правят и, за съжаление, с завидни резултати. За тях добри резултати, а за нас незавидни. Това е рамката, с която започваме разговора с днешния ми събеседник. Аз ценя вашето време, знам, че то е ценно и за вас. Вижте рекламния спот на моите приятели и рекламодатели от Културния център Г8, място за независимо художествено европейско кино. И веднага след това започваме разговора с събеседника ми тази вечер, Иван Иванов. През това време вижте им сайта, запишете си сайта на Г8, разгледайте им програмата. Етнофестивала ОКО, украинско кино, започва. Изберете си някой филм от програмата. Фестивал, организиран от Таня Станева, редовен гост в Контракоментар. И разбира се, прощайте, бъдете активни на канала, колкото по-активни сте, толкова повече той съдържанието на канала ще стига до хора, които още не са го открили. YouTube ще им го предлага. Вашата подкрепа е изключително важна за Контракоментар, за проекта. Той не изчезва благодарение на вашата подкрепа. Начините съм ги описал, изложил в, така, записал в описанието към всяко едно видео. Ето ги Г8 и веднага след това започваме разговора с днешния ми събеседник Иван Иванов. Г8. Това бяха Г8, ето го и събеседникът ми днес, Иван Иванов. Здравей! Добър ден! Здравей! Благодаря ти, че прие поканата за този разговор. Аз наистина искрено пожелавам каналът ти да стане популярен, да събере повече абонати, да събере повече гледания, тъй като наистина твоите анализи, макар и нередовно, когато ги гледам, са много смислени, съдържателни и качествени. Добре дошъл в Контракоментар. Иванов, World в Контракоментар. Чуваните ми думи, да започнем наистина от една ретроспекция. В това не е първият инцидент подобен, ще го използвам този, това кодово име инцидент, на румънска територия. Преди месец имаше още един подобен, аз даже бях подготвил снимка от пламъка, който се, нали, огъня, който се разгаря след взрива на този дрон, но тогава мисля, че си беше в украинска територия. Сега обаче нещата не са такива. Аз направих сравнение с полско-украинският инцидент отново и дори си позволих, може би така своеволно, да припомня инцидента в Горна Баня край София, когато американски, мисля, че беше ракета, падна на българска територия. Това са наистина колатерал, на български забравих превода, но такива приятелски огън, да го наречем, да, съвсем условно. Докато тук, при Румъния, сега инцидента, който стана преди ден-два, ако наистина е дрон, който е паднал и се е взривил на румънска територия, това вече е достатъчна причина за активиране на член 5 от устава на НАТО. Ретроспекцията първо. Приликите и разликите между тези три произволно подбрани от мен подобни, на пръв поглед, само инциденти. Аз мисля, че нещата си приличат, специално в Румъния попадането на дрона и в Полша. И в двата случая, първо, украинската страна информира за това събитие. Тук, в Румъния, преди два дни се случи това, украинските сайтове веднага алармираха и имаше мълчание. Два дни, очевидно, румънците се чудеха какво да правят. Вероятно са се консултирали. И след това мълчание имаше изявление на президента на Румъния, който каза, че ще се разследва случая, ще се видят чии са
отломките на какъв модел дрон и тогава ще се реши. Очевидно е ясно, но на хората им трябва време. Следващия, който се включи в тая в темата, това е Столтенберг, шефа на НАТО. Той сякаш деескалира ситуацията, да? Да, и той каза специално, да, дойде един дрон, обаче това не е умишлено. Искам да кажа нещо. Тези дронове, макар че са на ниско техническо ниво, това вероятно е Шахет 136, 800 метра е голямо отклонение от целта. И мисля, моето мнение, че това си е една провокация, както беше и в Полша. Просто руснаците покрай ударите на летището, на пристанището в Измаил, Ирени, да, са решили да пробват отново как ще действа НАТО. И дрона е долетял до Румъния, взривил се, според украински източници, там се е взривил. Докато от румънците разбирам, че са попаднали някакви отломки. Тоест, приемаме, че ракетата го е настигнала някъде или това, което го унищожило, той разпадайки се е отишъл на 800 метра, което е малко вероятно. Подобен беше случаят с ракетите или ракетата, попаднала в Полша. Тогава отново украинците казаха да, прелетя ракета и падна на полска територия. Известно мълчание и след това се каза, да, ама тя не е една, а са две. И едната е украинска антиракета, която е настигнала тази руската и я е взривила. И отново казаха, че няма умисъл. Аз мисля, че това не е толкова лошо. НАТО по всекакъв начин се стреми да не напряга обстановката. Руснаците търсят това нещо. И очевидно на тях ще е по-изгодно, ако НАТО се ангажира по-активно в тия бойни действия. Тогава те ще могат да обяснат на своя народ, на руснаците, ето, ние ви казахме. Ние наистина НАТО воюваме с НАТО. Да? С НАТО се биеме и така. Виждате, с Съединените щати какво се получава. Един рипър дрон беше свален на Черно море. След около месец някъде, подобен инцидент в Сирия, то обаче с ловушките го свалиха. Тоест отстрелват топлинните ловушки от Суто, попадат в рипъра и... Това са... Само да го обясним за... Вероятно има и аудитория, която ни гледа, която не е съвсем наясно. Самолет, нали, изтребител, военен самолет, да, има тези защитни ловушки, както ти ги казваш. Това са такива, които отклоняват топлинните сензори на ракетата. Това са пиропатрони, които да, изстрелват, нали, просто е нужно да има... Светят и горът. Светят и горът. За да може да се заблуди топлинната глава на ракетата, която Тоест, руският СУ съзнателно изстрелва тези ловушки, да, примамки на български, може би. И минава съвсем близо до, да, рипъра и естествено го поврежда. Той е път без катастрофа, рипъра е каснал, повреден на някакво летище. А в Черно море това, което се случи, те, доколкото си спомням от така, възстановките, анимациите, които направиха, да, руският изтребител дори го е имало е съприкосновение, след което изхвърля гориво, да, и горивото го сваля. Нали, горивото преди това няколко пъти пуска гориво, пуска гориво. И не успява. Че не става и го чукнаха. Да. И така. Но виждате, че американците, не че не могат да се справят някъде да свалят един самолет, просто предпочитат да изчакат. Сега ние на първо четене казваме, ето, страги. Защо не се намесат? Но хората мислят малко с перспектива по-напред и смятат, че ще дойде време, когато ще им го напомнят това нещо и ако трябва, ще го върнат. Така че според мен е правилно това, дето се опитва НАТО да деескалира. Между другото, Тони Блинкин, който е на посещение в Румъния в момента, да. В Киев, е говорил... Не, той мисля, че е в Румъния днес. Мисля. Да, и в Румъния са говорили точно по този въпрос. И няма никакви драми. Еми, попаднал, ще помислиме какво да правим и това е.
Добре, да помислим наистина за тези. Тя е на практика една хипотеза работна. Аз съм склонен да я приема, че НАТО прави всичко възможно да деескалира напрежението. И в случая с полско-украинския инцидент, и в случая с сега инцидента на румънска територия, НАТО наистина, Столтенберг и водещите държави, лидерите им, нали, правят всичко възможно, включително и самата Полша се включи в този деескалационен разказ за събитието тогава, когато се случи. Иначе наистина има достатъчно основания да се активира процедурата по член 5. Хипотетично, ако така екстраполираме ситуацията, нали, това би могло да доведе до някаква намеса във въздушното пространство на Украина. Нещо, което украинците от край време искат. Нали, НАТО да защити небето им. Обаче НАТО в лицето на председателя, генералния секретар, не председателя, в лицето на водещата държава, щатите, тогава с Полша и други европейски държави, НАТО сякаш наистина прави всичко възможно да свали градуса на напрежението. Защо, според теб? Ами, аз го споменах, за да не дава възможност руската страна да се оправдава с намеса на НАТО. Тук украинците се бият, те постигат победите си и едно отклонение. Вчера гледах една графика с помощите от щатите по месеци за тези година и половина. Оказва се, че август, този август, има малко помощи, около 200 милиона. По-малко са само май месец миналата година. И с тия 200 милиона хората се бият и побеждават. И кому е нужно да дават оправдания на Путин и на, нали, върхушката? Ето, НАТО ми победи. Понеже казваш, бият се и побеждават, следиш хода на военните действия, от няколко дни се говори на различни точки от фронтовата линия, се говори за пробив на украинските сили. Достигнали са първата, втората, не знам коя линия там, нали, отбраната на Суровикин, така наречената. Твой поглед, нали, моментната снимка към вчера, днес вероятно още е рано да се правят някакви по-обобщаващи заключения, но към сега, към настоящия момент, как върват сраженията, тъй като има различни мнения, от иронични до обективни, нали, какво става с тази контраофанзива. Путин дори се похвали, мисля, че при среща с Ердоган, че е пълен провал. Да. Подигравателни, нали, айде бе, нали, щяха украинците да превземат Крим и прочее и прочее. Докато реалистичната оценка е, че наистина руската армия се окупава в буквалния смисъл на думата много солидно. Територията, минираната територия, някъде четох статистика, по площ съответства на площта на бившата източна Германия. Някакви десетки хиляди, не помня точно километрите, нали? Огромна площ, минирана от руската армия. Тоест, дори да имат всичката бойна техника на света, само да, така, да си проправяш път през минните полета отнема време. Твоя поглед върху хода на бойните действия към сегашния момент? Само да вметна, че преди около месец започна тази кампания и в западни медии. Естествено, има консервите, руснаците казват, на тези агенти или полезни идиоти, консерви, които стоят си кротко и в един момент ги отварят. И почнаха. Мито, какво настъпление? То няма, ето, по 100 метра на ден, ето, просто полиграфки. Но прави чест, че пропагандата в полза на Украина се задейства веднага. И започнаха да опровергават тези неща, да дават документи. И наистина, ако погледнете, без авиация, това все едно единия ти крак да го няма и ти да тичаш. Без авиация. И казват тия, дето зложелателите на Украина, ами искахте танкове, защо не ги пуснете масирано? Ами защото ще стане като с руската офанзива, която беше. Всичко ще бъде унищожено. И хората просто креативно започнаха. Тук почукват, там намериха слаби места и се придвижиха. И най-интересно е на Мелитополското направление. Там са и най-големи успехите. Стигна се до Роботино. Това значи, че първата линия, а първата линия, според запознати,
е била оборудвана на 60%. Въпреки 6 месеца, които имаха да направят, те не са успяли. Представяте ли какво строителство е било? Какво изливане на бетон? Какво значи това? Да, поясни малко повече на по-така граничен между военния и цивилния език. Какво означава не е доизградена? Спомена, бетон се излива. Обясни какво значи. Значи, че има места, където е можело да се довърши. 60% все пак е много, но пък 40% им липсва. И украинците ги намират тия 40%. Да речеме, траншеите, те са изкопани, но само ако е траншея, не върши работа. Тя трябва да е укрепена, трябва железобетон. Видяхте, едни полусфери се слагат, тия драконови зъби и така нататък. Но очевидно не е стигнало времето да се довърши. А за втората линия се казва, че тя е изградена на 20%. Mm-hmm. И положителното, че между първата и втората линия минните полета са много по... не са така плътни. Защото и самите руски войски трябва да да ротират, така че ще да ползват това пространство. И след като... минните полета бяха най-плътни преди първата линия. Тя, която е на 60% била изградена. И там украинците приложиха какви ли не методи, защото сапьорите тръгват да разминират и артилерията ги започва руската. Просто не им се дава да работят. Но да. Хората, вероятно с много жертви, намериха начин, разминираха. Стигнаха до първата линия, превзеха я, пробиха я просто. И сега днес гледах, че и втората частично при роботине е пробита. Но понеже докараха от север 73-та или 37-та въздушно-десантна дивизия от Псков, които се считат за едни от най-обучените и умели в момента, и забелязахте, че 2 дена нямаше никакъв напредък при роботина. И тази сутрин прочетох, че просто 2 от полковете са били размазани на тази въздушно-десантна дивизия. Наложило се ги изтеглят и отново днес има придвижване на изток при Роботино. Всъщност това е... Украински полкове са били разбити. Не, не. 37-ма въздушно-десантна дивизия от Псков. Да. Руска. Т.е. имало е, както на клипчето, онова тишина да. Имало и сега чуваме резултатите. Да. И хората и веднага. Ето. Тя пак офанзивата спря. Аз ще се върна да те попитам за да опишеш малко по-подробно тези три нива, три линии на защитна отбрана, суровикиновата отбрана, така наречена. Нали, на него име беше кръстена. Да, да. Но за да стане ясно ни какво включват те. Но преди това аз съм гледал картата и наистина звучи логично офанзивата край Роботине да се цели към Мариупол. И оттам да разкъса нали, фронта... Мелитопол. Към Мелитопол, не Мариупол, Мелитопол, моя грешка, да. И оттам грубо нали, да разкъса фронта... На юг. Да, да разкъса фронта нали, на две, северна и южна, може би е най-точно да го кажа, част. Но да не рискат... Как оценяваш ти риска на това да се получи кольцо, така нареченото, при което ни влизаш навътре, но отзад се затваря? Нали, нещо подобно имаше през коя беше година? 14-та година, мисля, че беше край... забравих място в Украина, в момента ми излезе от съзнанието. Доколко е разумна, подобна точкова, нали, в една просека да се направи, грубо казано, в окупираната територия? Наистина нямам така логично обяснение. Не разбирам от военно дело. Те хората си карат по план. Първо направиха пробива, след това почнаха флангови атаки. Почнаха да разширяват пробива. И минимума, който трябва да достигнат, е 25-30 км. Все още ги нямат, но работят... За да е сигурно, че трудно ще затвори отзад кръга. Какъв е проблема? Проблема са артилерията, тя ще, да речем, обаче минометите. Когато е 30 км, вече минометите не могат да причиняват такива проблеми. И за това също по тия флангове има войски вече. Точно това е пробива. Едни пробиват,
други идват и ги заместват. Да. Те правят фланговете, пробиват напред, пак фланговете, разширяват и тя затова е бавна работа. И руснаците... Бавна е, да. Да. Украинците и руснаците, може би, но украинците, слушам, казват разсипване на фронта. Разсипване е термина, да. Да. Когато вече прелее чашата, разбити са някои от укрепленията, няма попълнения и тогава почва мощно оттегляне. Това сме го виждали при Херсон. И този път украинците са решили да не пуснат руските войски да се изтеглят. При Херсон беше нещо много съмнително. Самите на украински коментатори, Роман Свитан има един много добър, той е бивш военен летец, пленяване, той бил инструктор в там Донбас, пленене, тормозен и така. И той казва, много съмнително беше това, че успяха с техниката и живата сила да се измъкнат само по дамбата там на Каховското водохранилище. Само по нея. И са много недоволни и искат този път, когато дойде този момент, защото тия войски, като се пригрупират, те отново ще се изправят, да, отиват другаде, да, срещу тях. Да. И едно много интересно нещо чух тази сутрин. На украинците реално не им трябва да напреднат 20 км, 50 км. Трябвало им около 9,5-10 км да се вклинят още, за да могат Хаймърс, оръдията 3 седмици, да имат вече пълен обхват на действие до Азовското крайбрежие. На тех целта е да прекъснат комуникацията. И вече всичко ще си дое едно след друго. Прекъснали се комуникацията, отбелязва се, че 75% от боеприпасите и всички материали идват отгоре, от Ростов. Точно по този път. Железопътния транспорт и шосейния. Ето, за това беше за битката за Бахмут. Мисля, че точно по тази причина беше. Да. Но тук вече, ако успеят наистина да се придвижат още 10 км, ще отрежат снабдяването. И тогава вече е възможно разсипване на фронта, когато нямат снабдяване. Те и сега имат проблеми с боеприпасите, руснаците, с снарядите. Не е като преди да правят по 60 000 изстрела на месец. Сега е съвсем по-скромно нещо. И това е едно отклонение. Путин ще се срещне в далечния изток на някакъв форум на Тихоокеанските страни с Ким Чен Ун. Северна Корея. Да, Северна Корея. Защо? Ами защото неистово му трябват боеприпаси. И оръдия. И оръдия. Защото те се износват. Някъде зависи сега. Авиационните оръдия държат около 2000 изстрела. И след това минава в друга категория. Тук също трябва, те му казват, престволовка. Да се сменят стволовете. Някъде ги карат там, ремонтират, ги връщат, което е изключително обемиста работа. Ама това е проблем, който и за Украина е валиден. Разбира се. И преди няколко месеца имаше, може би в разгара на лятото, или малко преди началото му, не е толкова важно, имаше пак поредица от коментари, при това дружески, не враждебни, нали? Свързани именно с две неща. Способността, тези оръдия, които след 2000 изстрела трябва да бъдат, стволовете им да бъдат подменени. Нали, как се казва? Престволовка или какво? Да. Дуло, мисля, да, че на български. И другото е свързано с способността на Запада, независимо коя държава, общо, колективно, да произвежда необходимото количество снаряди. В тази посока имаше информация как в момента е въпроса, както и въпроса за украинската страна, руската, там Путин бере грижата, нали, ще се среща с севернокорейския лидер, проси от иранците, сигурно и от китайците иска от време на време нещо да получи, но за украинците е по-важен въпросът, как стои. Ами, съюзниците, щатите и Европейския съюз бяха обещали преди офанзивата да доставят 2 милиона снаряда.
В началото те бяха доставили малко под 1 милион. И виждате, не стига, че няма авиация, не стига, че ами няма и боеприпаси. Но в момента, очевидно, тактиката е такава, украинците не пестят боеприпасите. Да. Няма как иначе да се направи този пробив. И в сегашният транш помощта е около 450 милиона долара, в което основно са боеприпаси. Има боеприпаси за Хаймърс, като молбата на украинците е, и те се надяват, че в този транш Хаймърс с касетъчни заряди. Ракета, която ще бъде вече в по-голям обем, отколко 155 мм снаряд, и ще има много по-добър ефект срещу пехотата на руснаците. Две неща тук е хубаво да се чуят. Аз съм го казвал, но от устата на военен ще прозвучи по-добре описано. Споровете около касетъчните снаряди, бомби, и другите, те са главно пропагандни и се водят главно от хора, които така ги понамързява да мислят, струва ми се, организирано и дисциплинирано. Тези снаряди противотанкови са с обогатен уран. Или обеднен уран. Обеднен, не обогатен. Моя грешка. Обеднен уран. Коментирай ги двете, молете. Касетъчните снаряди, бомби и обеднения уран в артилерийските изстрели. Касетъчните боеприпаси се считат, че са нехуманни, но причината според мен не е това, че се разпръскват на много малки бомби и се взривяват, а защото много от тях не се взривяват. Да. А те са цветни, между другото. Точно за да виждат хората, че има невзривен боеприпас. Тия малките, те са като топки за тенис, да кажем. Пак зависи от боеприпаса. Но Украина, сам каза, огромна площ е минирана. Това няма да промени нищо. И между другото, американският боеприпас около 2,7 до 3% не се взривяват. Тоест остават такива опасни бомби по земята. Докато руските, а те използват руснаците, и в началото използваха, около 40% не се взривяват. Тоест това се доминира всичко. Не стига, че е минирано, ами още. Те, между другото, имат... А ефектът от един такъв малък, нали, касетъчен взрив, сравним ли я с една мина, примерно? Мината може да убие човек и убива човек. Това нещо, каква щета нанася? Също. Също достатъчно силен ефект има. Да. И тук спора е... Да, слушам те. И освен това се установява, че те се използват и при разминиране на другите боеприпаси. Като се разпръснат на голяма площ и се взривят на земята, те детонират мините, които те могат да са на повърхността, може и да са отдолу, зависи колко време се. А тоест контролирано като разминиране при една освободена територия, при това може да се използва. Да. Не, и вече при настъпване, те при настъпване, да. Също изстрелват. Споровете са около това, нали, ето, забранено е, има конвенция, има наистина, не иронизирам, но характерното е, че тези три страни, нали, едната помага, другата напада, третата се отбранява, Щатите, Русия и Украина, те не са подписали тази конвенция. Еми, то кое е хуманното във войната? Аз не виждам каквото и да е. А хората трябва да се бият, да се освобождават по някакъв начин. Да. Така че за тех са много полезни и мисля, че благодарение на касетъчните боеприпаси те направиха така по-бърз пробив. Изстрелите са с обеднен уран? Сега, това също е една... Че има, радиация има. Обеднен уран ползват, например, на А-10 самолета, който е един штурмовик. Има едно огромно уръдие, на което снарядите са с обеднен уран. И в Югославия се използваха, когато беше войната. И се казваше, че радиация има, примерно те са противотанкови. Да. Ако влезете в танк, след като е ударен, разбирате, изгоряло, какво трябва, и след 3-4 дена вие влезете. Има радиация,
Но това, което съм чел, че опасно е да вдишаш, да чрез вода, да речем, лигавицата на окото. Това са радиоактивни материали. Но иначе не е чак до такава степен, както го казват руснаците. А те също имат такива боеприпаси. Може би, те се използват с каква цел? Доколкото аз знам, се използват с това, че те са много по-пробивни, ще използвам отново лишки термин. Да. Знаете, че урана е много назад в Менделеевата таблица. И той е много тежък. И прави се едно шило от уран, обеднен уран. Няма взрив. И то се облича в алуминий или в друг. След като се изстреля, от кинетичната енергия удря се това шило в бронята, влиза и вече самата енергия го кара да избухне вътре в танк. Тоест, в този заряд няма взрив, а се използва огромната плътност на материала, за да има този ефект. Но не може да се отрече, че има остатъчна радиация. Но това е само в поразената машина, не на около местността да се зарази и така нататък. От друга страна, ако и по този въпрос няма достатъчно ясна регулация, ако Русия използва, а те използват и касетъчни, и обеднен уран, нали, снаряди, тогава аз не е моя работа да съдя, но разбирам, че Украина няма никакви задръжки да използва същото оръжие срещу агресора, срещу този, който напада, идва, убива, изнасилва, стреля по цивилни обекти, убива цивилни граждани и така нататък. Връщаме се на трите линии на отбраната. Горе-долу да ги опишеш, първата ясно, тежко миниране, траншеите, окопите. Това е подстъпа вече, е миниран много плътно. След това траншеи, опорни пунктове, бетонни, даже има вградени от тия Т-62 танковете, направени са укрития, и той се използва, той е вече много труден за улучване, защото той е повече в земята. И въобще, според всички науки, е укрепено там. Дори снаряда не може от един удар на снаряда да разбие някой от бетонните, железобетонните укрития. И обаче те не са оставени така, идвайте и стреляйте. Артилерията, преди това всичко е разчетено, простреляно е. Да кажем, те си имат координатите, всеко уръдие къде да стреля. И когато тръгнат украинците да нападат, те естествено почват да стрелят. Това, което четох, че в тези линии бойците не са чак толкова опитни. Просто се разчита изключително много на подкрепата на артилерия. Естествено, те си стрелят с картечниците, с стрелковото оръжие, което имат, минохвъргачки, но изключително разчитат на артилерията да не допусне да се приближат. Приближат ли се вече, няма отърване. Бой в окопа и който успее. Да, кадри има много за точно такива окопни, нали, отгоре стрелят вътре в, нали, по краците, примерно като атакуват. И целта е да не се допусне да се приближат. Именно на артилерията се разчита. Обаче след като пък има снаряден глад, тя артилерията не си върши работата и затова се получава и пробива. Да, да. Тоест, за теб по-скоро нещата са оптимистични в няколко точки на фронта за Украина. Ами, да, но с едно условие. Да идва по-ритмично оръжието. Сега не може с 200 милиона на месец и да очакваш някакви... А виж, хората тръгнаха и горе. Съм си записал Мелитополско направление, да, Мариуполско направление, Угледар. Там почнаха Угледар, също да се опитват да пробият. На няколко места. И казах ти, че те сега не икономисват снарядите, защото няма авиация, пък са и снаряди да икономисваш. Да. Как ще пробиеш? И задачата на съюзниците е да достават на време снарядите. И друго, освен снарядите, много се надяват и на ракетите с далечен обсек.
американците са заявили, че няма да дадат и прехвърлиха топката на Шолц с неговата ракета Таурус. Тя е чудесна ракета, 500 км радиус на действие и освен това има към 500 кг взрив. Просто много сериозно нещо. За тези комуникации, мостове, складове, сега всичките складове са им изнесени над 100 км назад. Ако те ги накарат още по-далече да отидат, ти представяш ли си товарене на снаряди, на камиони, ти разбити пътища, кога ще отидат тия боеприпаси? Пък камиона е лесна цел също така. А, да. И много искат ракетите. Обаче Шолц какво казва? Е да, ама вие пък ще стреляте по Русия. И е възложил, защото Таурус няма експортен вариант. Да. Тя си е един вариант и си е с 500 км радиус на действие. И сега е възложил, ако може софтуерно да се направи така, че ракетата да стане като експортния вариант на другите ракети, да се намали обсега. Което малко несериозно така. И друг... Ето, ако е на софтуерно ниво, украинците имат софтуерни специалисти, вярвам, че и да, ама те ако нарушат, пък те ще... Да, от друга страна прав си, да. Това е, не бива да мислим всичко в българските, нашите балканските тук нрави и стандарти, да. И има нещо друго притеснително. Значи, Storm Shadow и Scalp, това е по същество една и съща ракета, обаче едната е френска, другата е британска. Има произведени само 1700 бройки. Като 1000 са френски, 700 са британски. И ние не знаем колко са им дали до сега. И колко. А защо му... го споменаваш? Каква е ролята на Storm Shadow? Ами, та е пак ракетата, но британска, която има 250 км радиус. И тя им върши чудесна работа. Те разбиха изключително много щабове, складове, мостове с нея. Тя е чудесна ракета. И от какво се изстрелва? Тя може да се изстрелва само от въздушен носител. Но да. Те нямат западна. А те нямат самолети, да. И какво направиха? Има един самолет Су-24, фронтови бомбардировач. Имат известно количество. Той е стар и не е много добър. Обаче той е доработен. И не е нужно да има чак такива добри тете данни. Той отдалече излита си, пуска си ракетите, мисля, че две може да качи и се връща, качва нови. Па. Намерили са и на това нещо. И за да разбереме колко е сериозно, руснаците бяха намерили на кое летище се базират Су-24 и бяха стреляли по него. Обаче пък преди това разузнаването е доложило, че ще има такова нещо и те са пребазирани на друго място. Така че са ги отървали. Спасили са ги, да. Да. И явно имат голямо значение, защото тая ракета в момента е нещото, което бие най-далече. Добре, ако се върнем на началото на разговора и на фактическия повод за това да те поканя, това, което знаем в момента за този инцидент е, ще го обобща в две изречения, руски дрон атакува украинското пристанище и пада на румънска територия. Реакцията румънската първо за това заговаря Украина, казвайки, че руски дрон е паднал, т.е. поразил е територия на НАТОвска страна, на Румъния. Румъния първоначално отрича, после казва, че осколки от дрона са паднали на 800 метра и така нататък, са паднали в Румъния. Столтенберг се намесва. Блинкина на дипломатическа совака, той е в Киев, се появи неочаквано, да. Но отива и в Румъния, очевидно за да допринесе за деескалация на напрежението и приемаме работната хипотеза, която ни се предлага в момента информационно, това е, че наистина това са осколки. Той е бил свален над украинска територия, но осколки от него са прилетяли и са паднали в Румъния, причинявайки между другото доста сериозен огън, пожар, доста сериозен взрив и пожар. Това само по себе също е интересно. Кои са слабите моменти в тази хипотеза, която стига до нас информационно? За мен то си е тотално си е
слаба тази версия. Дрон е отишъл и е паднал там. Според мен не може да бъде грешка, защото той се въвеждат се координати и от 800 метра е разстоянието, делтата, там Дунава. Това е много голямо разстояние за грешка. И аз мисля, че просто, въпреки че се знае каква е истината, на НАТО е по-изгодно да го представи така. А българската приказка за овчарчето, лъжливото, нали, или за стомната с вода един път, два пъти, три пъти, хипотетично има ли сценарий, при който лъжливото овчарче, нали, знаем какво му се случва и знаем с този, който чупи стомната, нали, два-три пъти, на третия път, нали, изяжда шамарите предварително, за да не чупи стомната. Има ли сценарий, при който НАТО реагира по-различно от това да каже всичко е наред, нали, това е, случват се, грешки стават, нали, на английски израз е shit happens. Не правете повече така, да, разбира се, нали, те ще отричат руснаците, те отричат, не казват съжаляваме, стана грешка, те отричат, няма такова нещо, това е, нали, украинска провокация, най-общо. Но има ли хипотеза, при която НАТО наистина така, айде, нали, да не кажа ошамарва лъжливото овчарче на стом, този момченцето, което носи стомата, но не спира да вярва на лъжливото овчарче, да кажем, по-политически обрано да го кажем. Ами това е чрез увеличаване броя на оръжията, които се предлагат. А, т.е. не пряка намеса, не пряка, да. А помощ, засилена помощ. При всяка провокация, да. Колко противовъздушни и противоракетни средства има. Най-новото, което е в света, е в Украина. Естествено, ще се дадат още. Тези ракети се изстрелват. То е разходен материал. Да. Доставят се нови. Това е начинът, според мен. И той се прави. Тук също, между другото, има така, често става повод за иронични коментари. По правило, тези, които повтарят тезите на руската пропаганда, а именно аре бе, целият свят изсипа там тонове оръжие, боеприпаси, съвременната си модерна техника. Далеч не е това вярно. Защото това, което виждаме като бойна техника, не боеприпаси, бойна техника, това аз съм далеч от идеята, че това е наистина съвършено новото, съвременното, абсолютно новото натовско въоръжение. По-скоро това не е така, струва ми се. И, нали, да не дава Господа някой да му се наложи да го тества това, новото, наистина актуалното към днешна дата. Но отговора на този въпрос, как би го дал ти? Толкова оръжие, толкова тежка военна техника доставиха и буксуват там, нали, броят метрите около Роботина. Да, на пръв поглед е така. Но това е само на пръв поглед. Какво са дали? Дали са 70 танка Леопард. 11 или 17 Чаленджър, като единия, нали, го удариха. Да. Но те в момента са неприложими. Защото първо артилерията не е неутрализирана. Имало е, аз не съм видял видео как е ударен Чаленджър. Той е заобикалял някакъв, или е било засада, или пък те са го видяли, може би дрон е дал координатите. Да, да. Обикаляйки танка, са го ударили, но се предполага, че екипажа е оцелял, което е, няма хвъркнала купола, няма нищо. Просто западната техника, това е предимството, че дава възможност на екипажите да оцеляват. Но говорихме за техниката, която съвременна. Да, особено за противовъздушната отбрана, много съвременна техника се даде. Също така противотанковите, джевелин и други. Но това са, да речем, джевелина, той е от войната в залива. Точно за руските танкове е правен 90-та година. Хаймърс, ами те са от преди 90-та година. Чудесно нещо, виждате, но това не е най-новото, разбирате. Те имат много по-нова техника, която обаче, аз съм сигурен съм, че едно от нещата да забавят доставката на танкове е именно тая. Ами той ударен Чаленджър веднага каже, да е, този танк. Вижте как лесно го... Няма го ударихме, да. Да.
Ема война е в крайна сметка. Война е, да. Всеки, който си мисли, че ще влезе с 100 танка и ще излезе с 101, нали, е идиот. Около между 10 и 20% е нормално при една настъпателна операция техниката да загубиш техниката, да. Бъде... Добре, очевидно е необходимо да се засили украинската артилерия за защита на небето, нали, въздушната, как се казва, подкрепа с самолети, бойни самолети. Това е тема, за която, нали, говори Зеленски от много време и сякаш постига успехи. Говори се вече за F-16, които ще бъдат доставени веднага, щом украинските пилоти се научат да ги управляват и да ги да летят на тях. Но очевидно това, което е необходимо, е подкрепа на артилерията. И тук стигаме до трънчето в петата на средностатистическия български фен на Кремъл. Какво може България да направи? Тук имаш и коментар по отношение на това какво ние можем да доставим и колко то е необходимо на фронта в Украина. Ами аз нямам информация какви свободни мощности, да кажем. Мощности, да. Или... Не, какво по принцип произвеждаме и какво бихме могли при наличието на... Аз съм сигурен, че имаме урадия 152 мм, които може да предоставиме. Има 122 мм. Те са също нужни. Не е нужно най-големия калибър сега. Те си имат друго предназначение. Едно от най-нужните неща са минохвъргачките. Има, като танкови са, и 82 мм, мисля, че бяха. Правят големи порази. Като почнете от ротната ми... Порази, да. Просто са им страшно нужни. Те, между другото, бяха подценили минохвъргачките. И чак по-късно се сетиха да искат минохвъргачки. Американците също дават от своите. Аз мисля, че с това може да се помогне. С минохвъргачки. А от към боеприпаси? Нали, вечният разговор какво ние произвеждаме и то... Боеприпаси, аз мисля, че дават в достатъчно количество. Друг е въпросът, какво може да се извади директно от складовете, за да не останеме пък ние без. Което... Нали, това е тема на друг разговор. Тоест, България би могла да помогне при желание и при условия, които няма да застрашат нашата отбранителна способност и урадия 155-122 мм и боеприпаси, съответно за двата вида урадия. А ние имаме такива боеприпаси. Ние имаме, да. Тоест, въпросът е какви мощности да произведем и какви количества на склад. Аз мисля, че в момента заводите ни работят на три смени и бълват максималното количество. Даже мисля, че успяха, не съм сигурен за това, и 155 мм снаряди да почнат да правят. Произвежда. Иначе, добре, 152 правиме и им давам. Защото урадията половината са 152, поне половината са 152. 152, не 155, моя грешка. А 155 има 3 седмици това урадието, което е чудесно урадие, е 155 мм. И то върши чудесна работа. И сега в края на разговора ще кажа защо споменах онзи инцидент в Горна Баня, който беше през 90-те години, няма да си спомня точно годината. Често, това е любимия похват на мнозина, уотабаутизма. Или на разговорен език, вие защо биете чернокожите? Нали? В Америка, примерно. У нас, не знам, вероятно за както и да няма да правя политически некоректни шеги с България. Често и този аргумент се чува като контраргумент. Нали? За Крим обикновено се споменава Косово. За руски ракети на натовска територия обикновено се споменава, нали, този инцидент в Горна Баня като чисто пропагандна теза, за мен лишена от всякакъв смисъл. Какво се случи тогава? Ами тогава, знаете, че бяха бомбардировки на някой, на рафинерията в Панчево, летището и така нататък. Чакай, тук трябва контекст да дадем. Това е времето на югославските, юговойните, така наречените, времето на масовите убийства в Сребреница, времето на геноцида, времето на практика етническите войни, които режима на Милошевич започна. И в това време ние, нали, далече бяхме от НАТО и натовци бяха поискали от нас за аварийно-спасителни работи да дежурят два вертолета. И те дежуряха в Доброславци. И леко по леко се изредихме всички.
Ти си бил тогава в редовна служба, нали? Да, да. Да. Това беше 90 и някоя година. Аз не към 2000 годината, да. Пуснах, да. Да. И беше интересно, че сутрин пробваме машините. То, задачата, аварийно-спасителни работи, ако свалят някой самолет, катапултира се летеца, той трябва да се прибере. Да. И ако е някъде наблизо, за да не пресичат там морето, пък така, дигат една от нашите машини. Но, слава Бог, не се наложи, защото сърбите едва ли щяха да са доволни от това някакъв български Ми-17 да навлезе в... И по това време... Това е със самолет за спасът катапултиралия пилот. Да, на тия натовските, където извършват, знаете, че имаше... Много ми интересно, тези... как ще го спасиш? Това е на земята, самолета, нали, в смисъл, скачат десантчици или... А, ти от... Еми, кацаш до него. И го прибираш. Е, ако е в някакви полеви условия, самолета трябва да има писта, за или аз... Не, аз не самолета. Самолета, вертолет, хеликоптери, да, разбрах. А, той е пилота, ти трябва да спасиш пилота. Да, хеликоптер, не говорим за самолет, аз не чух какво каза ти, моя грешка беше това. Да. И да, с хеликоптерите. Да. Но не се наложи. Имаше 2-3 случая, не съм сигурен колко ударени самолета имаше, но хората си ги прибраха сами. И в това време, аз слушах нашите дежурните летци с МиГ-23, те как са натоварени сега, F-16 с бомби. Излитам и го. Викам, да, ама не. Той има пък друг, който баражира отгоре и оглежда. И има команден... Значи, сутрин, като пробвахме, всъщност, като започнеше акцията, те излизат от Авиано, а Алакса е над Средиземно море. И като включи станциите, между двата вертолета няма връзка вече. Такова а, за... да, това е също. Това пък аз, понеже съм бил в ПВО, дигнали ли, примерно, турците най-често дигаха Алакс, нашите поделения тишина. Тези, които работят, няма смисъл да ги гасат, защото те вече са засечени, да. Но нови не се включват. Да. И радио тишина, дето обича нашия президент да говори, нали? Радио тишина се спазва. Радио мълчание, нали така? Да. И да. Значи хората се беха подготвили. Това, дето им свалиха един F-117, мисля, беше то невидим. Това беше от, как да кажа, нахалството на американците. Mm-hmm. Те излитат по едно и също време от Авиано, сърби надолу, те излетяха. Телефончето, не, телефона и се обажда. Те знаят маршрута, знаят всичко. Да, и го свалиха от засада просто. Не, че някакви техники са използвали. Руснаците са поръчали в случая. Рутината. Това. Рутината е много вредна. Да. Те не си промениха. Отклонение. Статистика на КАТ, голям брой катастрофи, може би най-големия става по местоживеене, защото там рутината, нали? Караш по автопилот, нали? Рутината е убиец, очевидно, да. По тия времена, на въпроса да отговоря, по тия времена нямаше, нали, YouTube канали и няма откъде информация да намериш. Дойде ракетата и просто се удари в покрива на човека, обаче на невзрив. Тя не се взриви, не го потроши, дойде някакво желязо там. И аз след това разбрах, защото любопитно така, как така са пуснали. Ами, оказва се, че някой наш, предполагам, Мадрец е запуснал станцията на C-300 на комплекса. И това са точно тия изтребители, които охраняват бомбардировачите. Ай, той е видял пусната станция, да. Засича излъчването и пуска. Харм ли е било? Какво е някаква такава ракета радиолокационна? Да. Обаче се разбира, че е грешка. Приятелски огън. И ракетата на невзрив има такава възможност и си пристигна тук. Тоест тя може дистанционно да се изключи взрива? Ами да, може да, защото иначе тя ще си лети докато удари станцията. И така. А, и тя като се изключи, тя си пада някъде просто. Да, пада някъде. Но това са от хора, които са били вътре в нещата, го казаха. Но няма и друга причина, защо ще стреля някой с ракета към България. Това е нелогично просто. Помолих да разкажеш този случай, защото наистина пропагандата не знае граници и използва всичко възможно, за да оправдае и да защити руската теза. А тя няма как да бъде защитена, тъй като говорим за страна-агресор, която просто решава с военна сила и оръжие да прилапа територии, най-образно казано. Не най-образно, най-буквално казано, да прилапа територии. И в този смисъл, нали,
всяка защита е безсмислена и безполезна, защото това е нещо, което по международните стандарти, правила и норми не се използва. Агресивна нападателна война е забранена. Точка. Не е отбранителна. Украина води отбранителна война и по тази причина трябва да бъде подкрепена. Аз ти благодаря за този, за участието в този епизод на Контракоментар. Важно беше да чуваме описание на това какво се случи в Румъния, какво се случи в Полша. Правихме епизод тогава с теб, спомням си. И разбира се, тази препратка именно от първо лице свидетелство какво се случи тогава в Горна Баня също беше ценна. То аз не съм свидетел, просто от хора... Казваш, че са... си слушал разговори, чувал да, си разговори между пилоти. Нали? Да. Защо се е случило това нещо? Да. Което е, звучи правдоподобно и звучи напълно реално. Няма друга иначе причина, наистина просто. Тя би се взривила тази ракета, да. Нали, въздух-земя, тя би се, или тя е въздух-въздух, не е важно каква, тя би тя се взривила. Тя е въздух-повърхност, нали, срещу да. Полъча на радиолокационната станция. Да, въздух-земя, точно така. Да. Да. Така че благодаря ти още веднъж за участието в този епизод на Контракоментар. Приключваме за днес. Иван Иванов, военен, бивш бордови инженер, в, както казах в началото, в 24-та авиобаза Крумово, възпитаник на Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски и освен това анализатор, коментатор, военен, политически, потърсете канала му, има го и в описанието към видеото Иванов World и се абонирайте за канала, следете това, което Иван казва, той прави доста регулярни сводки за различните фази на военните действия в Украина, на войната на Русия в Украина. Благодаря ти много за това участие и лека вечер ти пожелавам. Благодаря и аз. Всичко добро. До скоро. Пак ще те поканя при следващ повод, а и без повод. Знаем, ние и без повод правим епизодите. Благодаря ти. Благодаря. Благодаря. Чао за сега. Това беше днешния епизод на Контракоментар с Иван Иванов. Наистина на много прост и достъпен език, разбираем, имам предвид под прост език, обясни какво се случи в Румъния, защо НАТО премина към деескалация, първата реакция на румънците, втората реакция на румънците, първата изпреварваща реакция на украинците, които алармираха за този инцидент. Направихме обзор на препратка по-скоро, да, към случката, инцидента на полско-украинската граница тогава. И разбира се, ценния разказ за това какво се случи с американска ракета в Горна Баня в България, в край София, по време на юговойните. Важно е тези неща да се знаят, важно е да знаем какво става на фронта, анализа и коментара, обяснението на Иван за това как бавно, систематично Украина се опитва, украинските въоръжени сили се опитват да направят пробив, разширявайки го така, че да изолират възможността за работа на артилерията руската и така нататък, и така нататък, прекъсвайки крайната цел, една от крайните цели, прекъсвайки комуникацията, пътищата за снабдяване с оръжие на руските поделения, на руските части, което пък, ако бъде реализирано успешно, ще доведе до така нареченото разсипване на фронта. Уви, нещата стават бавно. Това не е като да играеш белот вкъщи и да коментираш някой, който се бие до смърт за живота си и за свободата си. Малко по-различно е от това да цакаш белотче или сантасе, за съжаление. И по тази причина един от акцентите в целия ни разговор беше това. Нуждата да се подкрепя Украина. Защото това е държава, която страна, която и народ, който се бие за свободата си, за своята независимост и се отбранява в една агресивна война, започната от Руската федерация. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Благодаря ви за това, че бяхте с мен и с моя събеседник и днес. Приключваме. Ще продължим утре с поредния гост, с поредния събеседник. Имам усещането, че утре ще правим политически пиар анализ на ситуацията. Но за сега това е само усещане, дали то ще се материализира и реализира в поредния епизод, ще разберете, разбира се, утре. Вижте рекламния спот на моите партньори и приятели и рекламодатели в културния център Г8. Човек не трябва да си изпуска химикалката. Място за независимо художествено европейско кино и място, в което тече фестивала ОКО. Етнофестивал, документално кино за Украина. Таня Станева е организатор. Разгледайте уебсайта на Г8, изберете си филм и отделете час или два от свободното си време да видите някой хубав художествен филм или документален филм също така. Ето ги Г8 и веднага след това се разделяме до утре, а също така може да помогнете за това Контракоментар да стане по-видим, като сте активни на канала. Абонирате се, споделяте, сложете лайк, ако ви хареса съдържанието и канете свои приятели да го гледат. Канете приятели на канала на Иван. Също си струва, има какво да бъде чудо там.
Подкрепата ви е важна за канала, той не изчезва благодарение на вашата подкрепа. Начините съм ги избрил в описанието към видеото. Ето ги G8 и приключваме. Това бяха G8 и това беше днешният епизод на Контракоментар. Всичко най-добро ви пожелавам. До утре, лека вечер и късмет!